Уважаеми наши бивши колеги, добре дошли на едно прекрасно събитие, организирано по повод 50-годишният юбилей на детска градина 1 юни. За нас е чест и истинско удоволствие, че сте сред нас. Първият поздрав от децата беше химнът на детската градина, написан по повод 40-годишния юбилей, като текст на химна е на госпожа Марина Караманска. Музика и аранжимент Хайгашот Агасян и Светослав Лобушки. А сега за вашето добро настроение са се погрижили децата от група Слънце. Нека да се насладим на техните изпълнения. Моя втори дом обичам, как нарича се познай. Там танцувам, пея, стричам, забавлявам се без край. Детската градина, това е с приятели добри. Много учим, много знаем, весели са нашите дни. Сутрин бързам с усмивка за гимнастика и игра. После хапвам сладко спинка ми така, до вечер пак. Малки дечица, градината нас приюти. Нашата малка ръчица, госпожата държи се взори. С песен, с приказка мила, с усмивка и топли слова. Тя ми дари за закрила, като майка беше една. Нашата силна дружина расте в тази градина. Тя 1 юни се зове и избира много светове. Учим се да обичам и да вярваме в доброто. А тази вяра е започнала от вас, като гост от вашите думи, ръце и обич. Ние сме се събрали, за да кажем благодаря на хората, които са създали този дом, на нашите мили учители и помощни възпитатели.
нашето детство, миналото, настоящето и бъдещето ни. Скъпи гости, вие сте част от историята на детска градина 1 юни. История написана с грижа, търпение и много любов. Ние сме малки и знаем колко голям е вашия труд. Вие сте ни учили да говорим красиво, да играем честно и да бъдем добри. Вие сте били винаги до нас в първите ни дни без мама, в първите ни страхове и първите ни успехи. С вашите ръце сте изтривали сълзи и сте дарявали прегръдки. С вашите думи сте давали кураж и надежда. Вие сте създавали спомени, които остават завинаги в детските сърца. Господи, във всичко те са най-добри и сутрин ни набират и внимание ни поздравяват, винаги са позитивни и успяват приятелска среда създават, плодорите ни представят, стара с нас се забавляват, винаги ви казват обичаме ви всички, прекрасни, умни и добрицки. Като моя втора майка, в джобчето с химикалка, сутрин нежно ме прегръща, сякаш родната ми къща. Отивам в детската градина, при учителка любима, да танцувам и да пея, да лудувам, да се смея. И край нежното й рамо, хоп, човече съм голямо. Тя живот ще е любов. Тя с нежност ме дари, като майчета грижовна и кривца ми първи. Учители, дълбоко поклон пред вашия труд, търпение
колани, с усмивка слънчева обляни. Те всеки ден са до децата и гледат ги като цветята. С търпение безкрай голямо и нежно, силно, топло рамо. Превръщат пламя с млязване, денят не става по-щастлив. Те учат ни наред неща, на обич, грижа, добрина. Помагат някой нужно, съветват ни да сме задружни. И днес усмивки на деца пред вас сме вашите деца. За грижата, за обичта ни казваме благодаря. Благодарим ви, че сте учили децата да вярват в себе си, че сте били загрижени за всяка сълза и за всяка усмивка. Благодарим ви за търпението, за игрите, за любовта. Благодарим ви, което сте дали всичко на децата и на детска градина 1 юни. Скъпи гости, покланяме се пред вашия труд, всеотдайност и големите ви сърца. В детска градина 1 юни ние не просто се грижим, възпитаваме и обучаваме децата. Тук полагаме основите на българския дух, на родолюбието и на уважението към вековните ни традиции и обичаи. Всеки ден предаваме нататък ценностите, които ни правят народ, обичта към родното, почитта към по-възрастните, силата на прошката и добротата. Щастливи сме, че днешната среща се състои в навечерието на един от най-почитаните български празници – Сирни Заговезни. Празник, който ни напомня колко е важно да бъдем смирени, да умеем да прощаваме и да търсим пътя един към друг. Традицията повелява по-младите да поискат прошка от по-възрастните с думите «Прощавай». Думи, които носят в себе си мъдрост, уважение и надежда за ново начало. Днес се обръщаме към вас, наши бивши колеги, с признателност и уважение. Нека в този светъл момент си подадем ръка, да оставим в миналото всичко, което ни е разделяло и да запазим онова, което ни е обединявало – любовта към децата, към професията и към българските традиции. Прощавайте ни, ако с нещо сме ви наранили, съзнателно или не. От сърце ви желаем здраве, спокойствие и светлина в душите. Вие оставихте в историята на нашата детска градина светла и незаличима следа. С труда и всеотдайността, с любовта към децата, вие станахте част от душата на детска градина 1 юни. Ние никога няма да забравим това, което сте направили, защото истинската добрина и истинското призвание остават завинаги в сърцата. Благодарим ви от сърце.
Браво! А сега, колеги, заповядайте да покажем какво сме научили и ние. Какво сте научили? Валите ли живеят в последната мома. Да пеят. Още веднъж аплодисменти за децата. Уважаеми колеги, надявам се, че поне мъничко сме докоснали вашите сърца с това изпълнение на децата. Много ви обичаме. Никога наистина няма да ви забравим. Винаги сте добре дошли. Детска градина 1 юни винаги е отворена за... Вратите на детската градина винаги са отворени за вас. Така че ще се радваме с повод или без вие да сте наши гости. А сега... Изключително съм развълнувана и радостна, че сред нас е първия директор на детската градина. От нея започна всичко. Момичета, така съм свикнала. Момичета, развълнувани сме много всички. Прекрасно посрещане. Благодарим за уважението, което проявихте.
към нас. Откровено да ви кажа, държавата не се отнесе толкова щедро към нас, но поне колежките разтвориха напълно ръце. Благодарим, много съм развълнувана. 50 години цифрата е стряскаща, но толкова така върви живота и се радваме, че идваме в един детски дом, който е станал детски дворец. Прекрасно е всичко. Това, което дори и не сме си мечтали ние за някои неща. Такива са били, такова е било времето, такива са били мечтите ни, но винаги сме работили с хъс да бъде удобно, естетично за децата. За тези деца. Разкошни бяха и децата, и вие много вълнение. Доста вълнуващи, дано да издържим. С вълнение, да. При прекрасни условия живеят и имат условия за всичко тук. Двора е прекрасен. Този двор пък така съм мечтала за него да се оправи и най-после дойде на местото си. Затова трябва да благодарим на тези, които са инвестирали и са ви гласували доверие, вие да го поддържате. Остава децата да са живи и здрави и дано да живеят в един спокоен свят и по-справедлив да бъде. А пък на колектива им желая все така с хъс. Разкошни бяхте. Трябваше да покарите на хората. Чакахме, виждам. Аде! Беше, че не сте различили стъпките, ще има по-лесно. Благодарим много. Благодарим ви за вниманието, за уважението. Които сме тук, които не успяха да дойдат и които пък рано ни напуснаха, сигурно виждат какъв прекрасен прием ни направи. Няма да Колеги, също така в знак на уважение и признателност на вашия труд сме подготвили за всеки един от вас по един скромен спомен, за да ви остане така, когато ви погледнете, да се сещате за днешния ден и за всички години, които сте прекарали в детска градина в 1 юни, за да гледате. Да, хайде сега, после ще раздадем на останалите колеги подаръчетата. Сега, както обещахме, ще изиграем едно коло заедно. Извинявайте, госпожа Гекова и може ли... Не, без микрофона. Директор на екипа за детска градина 1 юни, град Карлово. Поздравителен адрес, уважаема госпожо директор, уважаеми учители и служители, поздравяваме ви сърдечно по повод 50-годишния юбилей на детската градина. 5 десетилетия детска градина 1 юни е дом на детски смях, грижа и професионализъм. За нас тя остава символ на отдаденост, любовта и споделени ценности. Гордеем се, че сме били част от нейната история и че сме допринесли за изграждането на среда, в която децата растат обичани, уверени и вдъхновени. През годините детската градина се утвърди като място, където традицията и новаторството вървят ръка за ръка, а всеки ден носи нови знания, приятелство и усмивки. Убедени сме, че под вашето ръководство този дух ще бъде съхранен и развиван с грижа и отговорност. Пожелаваме на целия екип здраве, вдъхновение и още много повече за гордост.
на детска градина 1 юни да продължава да бъде светъл дом на щастливо детство и успешни пътни стъпки в живота. От всички нас, които бяхме част от любимата детска градина, честит юбилей за нас! Благодаря сърдечно за топлите думи и на всички вас. Всъщност, тази днескашна среща е част от поредицата събития, които ние организираме по повод юбилея. Кулминацията ще бъде на 1 юни от 17:30 часа в голямата зала на Народно читалище Васил Левски. Заповядайте всички, още от сега ви каним, ще получите всички покани персонални. Тогава всъщност ще е кулминацията, в която ще направим един страхотен концерт. Заповядай, госпожо Николова. Вече започна подготовката. Това е наш местен директор и музикален ръководител. Може би се казвате, че представя сега ще ви дадем възможност на вас. Заповядайте. Сега този концерта. Айде на хорото, момиче! Thank you.
Сега дойде време и всички останали гости да получат своите подаръци. Колегите ще ги подарят и след това ще ви помоля да се строим тук за една обща снимка, преди да преминем другата част. Госпожа Николова е подготвила една вълнуваща презентация, да разгледаме каква е била детската градина преди, каква е станала сега. Хайде, колеги.